съм Бойдар Пенчев, а това е моята YouTube страница. Това е моят нов клип, надявам се да ви хареса. Ако е така, дайте thumbs up нагоре. Чао! Здравейте, аз съм Яна, радвам съм, че ме виждате. Здравейте, аз съм Марина Радова, нека сега разчупим реда малко. Аз много обичам да танцувам, всеки от нас ще покаже нещо, в което е добър. Дали ще пее, и аз ще покажа нейна рисунка, а аз ще танцувам. Добре, но много кратко. Яна и аз сме сестрите Радви и може да погледнете нашата YouTube страница. Благодаря. Ако ви хареса, дайте thumbs up нагоре. Нека да се видим след малко. Ето, първият Дари, нека чуем коя песен ще ни изпълни. Blank Space на Taylor Swift. И нека да започнем. Nice to meet you, how you've been. I can show you incredible thing. Madness, I'm insane. And I thought, oh my God, look at the face. You look like next mistake. Once again, I wanna play. On his suit inside, I can read your magazine. And it's on his suit inside. Okay, let's be friends. Not a scene when it's all ends. Сега. Ето ни отново, това е Яна и нейната рисунка. Нека поговори с вас. Само нещо да кажем много набързо. В Ринг Мол, мисля, че от 15 до 20 септември ще има състезание по рисуване. Яна ще е там, а вие? Нека чуем какво ще ви разкаже. Здравейте, аз съм Яна. Много обичам да рисувам. От малка ме бива и искам да стана художник. За това, когато стана на 20, аз ще отида във Франция и ще осъществя мечтата си. Добре! Браво! Браво! Гордеем се с теб! Следваща е Марина. Нека видим какво ще направи. Здравейте отново. Сега ще изтанцувам нещо на бърза ръка. Нека видим. Не става. Не е подходящо за вас. Все пак трябва да е нещо специално. Боже, не мога да си намеря песента. Къде е? Ето я и нея. Добре. Ето това е подходящо. Надявам се да ви изкефи. Благодаря много, надявам се да ви е харесал. Ще се видим пак! 3. Здравейте! Ето ни отново, този път сме всички заедно. Добре, тук сме за да ви се поклоним и да ви се представим така, заедно да ни видите как изглеждаме. Ето, разбира се, той е най-високия. Скоро ще го настигна, обещавам. Благодаря много! Надяваме се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте thumbs up нагоре. И се абонирайте за канала ми. Радвам се, че бяхте с нас.